С богата, интересна, разнообразна програма. Едно от най-големите училища в Стара Загора, гимназията за преподаване на чужди езици Ромен Ролан, отбеляза днес патронния си празник. Във всички фоайета в сградата на учебното заведение и в много от стаите, деца от различни извънкласни клубове демонстрираха своите знания и умения в различни области и ги предаваха на своите съученици и приятели. В едно от фоайетата експерти от Общинския превантивен център по зависимости по достъпен начин дадоха възможност на гостуващите деца от училището в ромския квартал Лозенец да представят своята гледна точка по проблемите с зависимостите. Поканиха ни на това прекрасно изложение. Превантивният център по зависими поведения показва как всъщност децата виждат зависимостите и в момента те правят информационни табла за своите връстници, с които показват, че наистина това е много рисково поведение. И тук ние показваме една арт-терапевтична дейност, която се използва не само за лекуване, но може да се използва и за превенция, както виждате и самите вие. Има ли интерес от децата? Има много голям интерес от децата. Това вече са поредните табла, които правим. Има страшно много табла, те са много различни и върху всички тях има сърца, много усмивки, много болка и разбира се много чаши с алкохол, цигари и наркотици. Казвам се Жасмина и рисувам не за пушенето, защото пушенето много вреди за дробовете, за хората и за околността. Харесва ли ти това, което правите днес тук, по-различно нещо? Да, харесва ни, дето се разхождаме, гледаме, рисуваме, участваме. Всичко ни харесва, училището ни харесва. Би ли искала да учиш тук един ден? Бих искала. Харесва ли ти това, което правите днес тук? Да, харесва ми. Това е невероятно нещо, което е за рисуване. Нещо по-различно от това, което правите? Да. В нашото училище по принцип няма такива неща. Какво рисуваш ти? Рисувам как почернява сърцето от тези цигари, от алкохола и да спират да пушат хората. В кой клас си, къде би искал да учиш? 8-ми В клас съм и искам тук да уча. Интересно беше в кабинета по биология, където се представиха членовете на клубовете Млад еколог, Млад учен и клуба за сексуално и репродуктивно здраве. Там бе демонстрирано поставяне на презерватив, разрязване на животински органи и моделиране на човешкото тяло. В чест на патронния празник екипът на училищното списание Пътеки обяви конкурс за есе и други творчески жанрове на свободна тема по избор, а литературния клуб Потомци организира конкурс на есе на тема Героите днес. Най-добрите творби ще бъдат отпечатани на страниците на списание Пътеки в броя за 2013 година.